Матей 27 глава. А Исус, като извика със силен глас, издъхна. Онзи, който ни пожали своя син. На кръста се случиха няколко неща, които искам тази сутрин да ви обърна внимание. Една поредица от събития, които рядко влизаме в тях, но те имат много, не само символика, но и реално отношение днес към нас. Матей и Лука разказват за събитията по времето на Христовата смърт и двамата ни разказват за неща, които ги няма в други евангелията и те са, ако може да кажем, не просто исторически събития, но носят и духовна сила в тях. Лука започва със своя разказ за смъртта на Христос, че когато Исус умря в Лука 23 глава 40-45 се казва: и около 6 час настана тъмнина по цялата земя, до 9 час и слънцето потъмня. Лука започва разказ с това, че когато Исус умря на кръста, тъмнина покри земята. Това е първото събитие, което се случи. И разбира се, когато четем тъмнина, трябва да разбираме, че тъмнината абсолютно беше пълна. Тоест, отнемане на цялата слънчева светлина. И това е време, в което тъмнината беше много голяма. Тук не говорим за привечер, за сутринта, разведеляване. Лука говори за тъмнина, която, както казваме, с нож да се реже. Разбира се, в часа, когато Исус прие върху себе си греха на света, не стана мрак. Това е много важен момент и част от Христовата смърт. Тъмнината не настъпи, когато Исус беше жив. В момента, в който Исус умря на кръста и понесе греха на света, и самият той стана грях. И когато той умря, светлината се отне от света. И понеже ние знаем, че материалното често пъти е пресвеждак на духовното, чрез отнемането на земната светлина, ние виждаме, че Бог отне и духовната. Тоест, докато Христос беше на земята, той казва: аз бях светлина на света. Светлината свети. В момента, в който Христос умря и цялата и светлината на Бога се отне от човечеството, унази духовната светлина, Бог показва чрез земната светлина, че изцяло мрака настъпи. Това е много силен момент. Защо? Защото без Христос ние нямаме светлина. И понеже Христос стана грях за всички нас, той нямаше как да свети вече. Допреди Бог да го оправдае, защото той каза се, че нямаше вина и беше оправдан. Но в момента на умирането, когато взе греха върху себе си, ни се казва, че светлината бе отнета от човеците. Духовна и материална. И ние разбираме, че в мига, в който Христос умря, Амос 8:9 пророкуваше и казва, че в онзи ден Господ Йехова казва: ще направя да залезе слънцето на пладня и ще помрача земята посред бял ден. Отнемането на светлината или идване на тъмнина в Стария Завет се бележи с време на съд. И нека да разгледаме първо Изход 10:21. В Египет 9-та язва беше тъмнина, която беше толкова плътна, казва Словото, че може да се усети. Тоест, нищо не се вижда, като една мъгла толкова гъста, че не си виждаш ръката пред тебе. След това се казва в пророците, че ще дойде ден Господен на мрак и тъмнина. Всеки път, когато Бог има съд над света, идва тъмнина. Защо? Защото Бог се разграничава от човека, от греховния човек. И понеже Христос поега греха, Бог се е разграничил от него, Отец. И ние изгубихме тази светлина. Исус казва: аз дойдох да съдя. Тоест Христос осъди човечеството поради греха и отне светлината. Това е много важно за нас да знаем, че когато ние стоим отделени от Христос, Неговата светлина не свети в нас. Затова Бог ни казва, че отне светлината от човеците, защото те не схванаха. Казва, светлината свети, но тъмнината не схвана. Когато ние не схващаме Христос, не схващаме Евангелието, благовестието, ние не приемаме тази светлина и Бог я отнема от нас.
защото ни мрази, а защото светлината се приема чрез вяра. На Голгота тези всички неща се събират. Всички съдове на Божия гняв, които виждах в Египет, за които се пише в Откровение, се изляха върху Христос. Когато ние говорим, че Христос пое греха на човека, това не е просто да вземе греха. Всички онези чаши, които се изписат Откровения, в които са чашите на Божия гняв, Христос ги взе и ги изпи. Тоест всичкото, което Бог беше определил за човека като съд, Христос го пое върху себе си. Рядко се замисляме какво означаваше това за Христос. Това означава, че за нас е непосилно да понесем тези чаши на гнева. Но Христос взе всичката тази мърсотия на греха, изпи тази горчива чаша и стана грях за всички нас, за да можем ние по-късно, след 3 дена на Неговото възкресение, да влезем в тази светлина. Тъмнината свидетелства, че грехът е осъден и че Христос поема върху себе си целия грях. Вижте, Христос дойде, Той казва себе си, аз не дойдох да съдя, но че словото, което изговорих, Той ще ви съди. Индиректно Христос съди онези, които не са приели Неговото слово. И Той казва, аз дойдох за съд. Съда е пряко свързан с отделянето от Бога. Тоест греха ни отделя от светлината. Когато Каин се греши, най-голямото наказание беше, че той излезе от Божието присъствие. Тоест той влезе в тази тъмна. Бог отне светлината от него. Отне духовната светлина. И той хореше в мрак. Когато ние целенасочено приемем да не вярваме на Бога, Христос отнема тази светлина и ние се лутаме в тъмнината. Но Библията ни казва, че когато повярваме, ние ходим в светлина. И понеже Христос умря на кръста и стана темна 3 часа, това е преобраз на 3-то дена в гроба, разбираме, че мрака беше толкова гъст, че хората не можеха никъде да отидат. И самият факт, че се случва посред бял ден на пладне, показва силата на Бога да дава светлина и да отнема. Но пророците говорят за един ден, Господен, ден на мрак и тъмнина. И това не е само по време на кръста. Библията ни казва, че идва един ден на осъждение, в който онези, които не са повярвали, ще бъдат хвърлени в тази тъмнина. Тоест ще бъдат отделени от Божието присъствие. Тъмнината, за която говори Христос, разбира се, не е физическа преди всичко. Тя е отделение от Бога вследствие от нашето лично решение да не приемем Господ Исус за Спасител. Тогава ние влизаме в тази тъмнина на духовност. И колкото повече стоим в тази тъмнина, толкова повече ние не знаем къде отиваме. Затова ние се нуждаем от светлината на Христос, за да можем да вървим по правилния път. И се казва, че светлината бе отнета от нас. Тоест Бог има властта да дава светлина и да я отнема. Самият Бог показва чрез творението, че То ни заслужава тази светлина. И ние имаме единствено на това, че Бог благоволи Синът Му да се въплати в плът. И в този миг, когато Христос извика: Боже мой, защо си ме оставил? Това беше мига на отнемането на светлината. И тогава ни се казва, че Божия Син претърпя най-голямата драма в живота си. Отделянето от Бога. За Христос беше много важно да има общение с Отец. Това беше част от Него. И ако ние сме Христови, имаме ли същото отношение към Бога? И имаме ли вътрешно изгарящо желание да се срещаме в молитва, в взаимоотношение с нашия Създател? Ако ние не усещаме тази потребност, то тогава ние не ходим в светлината на Христос. Христос каза за себе си: няма нищо по-лошо от това да бъде отделен от Отец. И най-голямата му радост беше, че когато умре и възкръсне, ще се върне при своя Отец. И това трябва да бъде радостта в нашия живот. Че един ден ще се върне при нашия Отец. При баща ни, който ни обича. При онзи, който ни създаде. Това е миг на абсолютна тъмнина, която е еквивалент на онази нощ в Египет, когато ангела на смъртта
премина. Вижте, ангела не мина по след бял ден. Казва, че стана нощ. И тогава ангелът на смъртта мина да съди онези, които Бог беше определил. Винаги, когато идва тъмнина, тя носи със себе си осъждение. Тя носи със себе си Божия гняв. Защото ние, които сме просветлени, думата идва от осветение, от светлина, ходим с Бога, за нас е така, че ние няма да бъдем съдени. Тоест съдът е за онези, които ходят в тъмнина. Ако искаме да не бъдем съдени, ние трябва да ходим в Христовата светлина. Не напразно, когато Бог сътвори земята, се казва, че беше пуста, тъмна и неустроена. Но в момента, в който се появи Божието присъствие, че е Святия Дух, Бог каза да бъде светлина. Тоест, присъствието на Бога е светлина. Независимо дали е физическа или духовна, самото присъствие на Бога носи светлина. И ако ние понякога ни се струва, че ходим в тъмнина, понякога това е, че ние сме се отдалечили от Бога. И някак се продължава да свети светлината на Христос, но ние колкото повече отдалечаваме, толкова повече тя започва да мъждука и да избледнява. Колкото сме по-близко до Христос, толкова светлината е по-ярка, толкова пътя е по-осветен. И си мисля, че светлината е добър критерий за всички нас да определяме нашата позиция спрямо Христос. Ако ние ходим в светлината, ние сме близко до Христос. Но ако усещаме, че се движим във все по-тъмно, означава, че ние се отдалечаваме от Него. И сега на Голгота Бог отново изговаря творческа сила с заповед да бъде светлина. Ако в началото Бог сътвори земята чрез физическа светлина, то чрез Новия завет Бог каза, светлината в Христос ще озарява всеки човек. И Бог създаде нещо ново. И това е в духа. Кръщението в Святия Дух е носители на светлината на Христос. Ние живеем чрез тази светлина. Онези, които нямат Божия дух, те ходят в тъмнина, защото не познават Бога. Това, че четеш Словото, молиш се и ходиш на църква, не означава, че ходиш в Христовата светлина. Да ходиш в Христовата светлина означава да го приемеш като Господ, като Спасител, да имаш взаимоотношения и Святия Дух да осветява твоите пътища. Връзката между физическото и духовното затъмняване. Физическата тъмнина е видимият образ на невидимото състояние на човека. Когато падна към тъмнината, Бог показа какво беше в човешкото сърце. Тъмнина, смърт, непокорство и понеже в човешкото съзнание е само зло, ние сме създадени по Божия образ, но ние сме с зло родени, т.е. ние не познаваме Бога. И Христос казва, и Бог видя в човешкото сърце и видя само зло. Тоест от само себе си ние не можем да донесем добро. Но когато Христос заживее в нас, ние сме приготвени за добри дела. Тогава ни осветява пътят на Христос. И ни се казва, че в този миг целият свят преживя онова, което се случва в човешкото сърце. И Павел в Коринтияни изразява с думи и казва, цялото творение стене под тази тъмнина. Не само човеците. Цялото творение стене от това, че изгуби Бога. Но стремежът на човека трябва да бъде да търси Бога и тази светлина, но ние виждаме, че се получава точно обратното. Копнежът на човешкото сърце е материално. Но Христос иска да обърне позицията и да каже, ако вие изповядвате мене и вярвате, вече вашите желания трябва да бъдат променени и да търсите духовното. Светлината на Бога отразява, светлината на Христос отразява Божията любов върху нас. И Божията любов се откроява в това, че Бог разкри себе си. Това е най-голямата любов на Бога. Разкри себе си. И следващото нещо, което виждаме, че когато светлината се скри, Христос се разкри в нея. Защото на Възкресение Христос направи нов път към Бога. И този нов
път се заключава с втората част, което се случи второто събитие, когато Исус умре, това е раздраната завеса. И това се случва в момента на затъмнение. Когато беше угаснало всичко, тъмнина покриваше земята, завесата на храма се раздра. Разбира се, ние знаем причината и тази причина преди всичко е достъпа до Бога. И ние знаем, че тези събития, които се случваха и това раздиране на завесата е, че тази завеса отделяше света и светих от останалата част от храма. Идеята на завесата е, че тя беше естествена преграда на невъзможността на човека да отиде до Бога. И ние знаем, че само един път в годината просвещеник имаше право да влиза и да пренася жертва за опрощение. И понеже човека се нуждае от посредник, Христос като просвещеник раздра храма и вече ние имаме достъп до Бога чрез Христос. Но завесата беше знак за дистанцията между святия Бог и грешния човек. Тоест невъзможно беше за старозаветния човек да достигне до Бога. И не направо се казва, че просвещеника преди да влезе в храма, усещаваше първо себе си, за да може да влезе чист пред Бога. И понеже Христос умря без грях, той се освети, чрез него ние имаме достъп до Бога. Но човека се приближава до Бога, но не човека се приближава до Бога, а Бог се приближава до човека. И вижте, се казва, че завесата се раздра отгоре надолу. Тоест, инициативата идва от самия Бог, а не от човека. И това е милостта на Бога. Разбирате ли? Това няма случайности. Завесата се раздра от Бога към човека. Тоест, Бог имаше желанието, самия той, да има инициативата да върне творението пред Твореца. И разделението на завесата е като символ на Христовата плът. Посланието към евреите ни дава най-дълбоко тълкуване на тези събития. В 10 глава, 19-20 четем: и така, братя, понеже имаме дързновение да влезем в светилището чрез кръвта на Исус, чрез нов и жив път, който Той ни откри през завесата срещу плътта си. Автора използва една много хубава дума и това е дързновение. Тази дума означава, че в Стария Завет човека даже не си и помисли, че може да мине през този път. Но днес, казва автора, вие трябва да разберете, че имате свободата да минете, без да се страхувате. Това е както един човек, който е бил сляп, изведнъж проглежда и на него му е трудно да почне да ходи и да вижда. Той не се доверява, че като стъпи там, няма да падне. И понеже Израел не беше свикнал с това да влиза в Светая светих, да има директен достъп до Бога, изпитваше страх. Но автора казва, бъдете дързновени, спокойни, сигурни, уверени, че когато преминете, няма опасност Бог да ви убие, защото е свята, вие не сте. Защото чрез Христос вие се осветявате. Това е много силно. И днес има хора, които имат страхопочитание от Бога, но то не е самото страхопочитание, а страха да отидат до Бога, като че ли Той няма да ги приеме. Но ако Христос живее в нас, Бог ни приема заради Него. И Той казва, че Той ни открива завесата чрез плътта на Христос, която беше раздрана на кръста. И тази завеса е предобраз на Христовата плът. Докато Христос беше в тяло, Неговото човешко естество покриваше и беше израз на божествената слава в света. Докато Христос се движеше, каза, самия Бог обитаваше между тях. Но когато Исус възкръсна и се възнесе чрез Святия Дух, ние ставаме носители на тази светлина. И не напразно ни се казва словото, че ние сме светлина на света. Защо? Защото ние осветяваме чрез Христовата светлина. И там, където и тъмнина, с благовестието, ние разчупваме тази тъмнина и навлиза светлина. Разбира се, тъмнината е преобраз и на християнския живот. Често пъти ние ходим в тъмнината на заблуда, на притеснения, на утеснения. Винаги дявол се опита да те вкара в една тъмнина, т.е. това е начин, по който ти да намериш изход.
И дявол така работи в тъмнина, а Бог работи в светлина. Защото се казва, че гърдеца, онзи, който прави зли неща, ги прави нощем. Когато е тъмно и когато никой не го вижда. Но ние, казва Словото, които сме Христови, вършим делата си посред ден. Защо? Защото нашите дела няма с какво да ни изобличат. Това, което правим, е добро и Бог го одобрява. Само онзи, чието дела не са правилни, той се крие през нощта. Затова човека, който не познава Бога, върши делата си нощем. Но завесата на храма и се казва, че не само, че е предобраз на Христовото тяло, което беше разкъсано за нас, като посвещеник, той премина през тази завеса. Но тази завеса не е просто някаква. Старозаветното описание на завеста е в Изход 26 глава 31 стих и в 2 Летописи 3.14 ни се казва, че завесата в храма имаше 4 цвята. И тя не е просто завеса, тя имаше дълбок смисъл и символика в това. Първият цвят, от който беше изтъкана, е синия. Синият цвят е символ на небето и на Божието присъствие. Вторият е пурпурен. Това е царственост и власт. Червения кръв и изкупление и четвъртият цвят е висон или бялото, което е чистота и правда. Самата завеса Бог, когато даваше инструкциите да се направи завесата, инкрустира в нея сам Христос. И нека виждаме, че синът цвят е божествеността на Христос. И се казва, че той слезе от небето. Второто, пурпурният цвят или царствената власт, е самия Христос, който се казва, че е царят на царете. Червеното е кръвта и това е изкуплението на кръста, което Исус проляга за всички нас. И бялото е чистотата. И не се казва, че Христос, който не знаеше грях, стана правда за нас. В 2 Коринтияни 5.21. Тоест, завесата символизираше Христос. И когато просвещеника влизаше през завесата, реално той пак влизаше чрез Христос в Святая Светих. Дори в Стария Завет, без физическото присъствие на Христос, просвещеника влизаше при Бога пак чрез него. Тоест Христос присъстваше отново в Стария Завет чрез тази завеса. А тази завеса беше дебела, 15 метра висока. Това е една много тежка и голяма завеса, която показва колко голям е Бог и колко малък е човека. И понеже Христос се олицетворяваше в тази завеса, той казва, че с вяра в мене, вече вие имате достъп до Бог Отец чрез мене. И завесата се раздра. Това събитие просто порази юдеите. Това, което се случи, не беше просто достъп. Това означаваше, че онези, които не вярваха, изгубиха смисъла от храма. Защото без завесата Светих беше отворен и реално нямаше как да има богослужение. И функцията на храма спря. Защо? Защото Христос стана храм вътре в нас. Вече ние не се нуждаем от физически храм, на който да се покланяме, а самите ние, че святи, оставаме храм на живия Бог. И когато завесата се раздира, всички тези истини се сливат в едно. И това е интересен момент да видим присъствието на Христос и начина да достигне до Бога в Стария Завет. И разбираме, че отново без Христос е било невъзможно за просвещеника да отиде до Бога. Защото минайки през тази завеса, която символизира Христос, той пак отива до Бога чрез него. Така и ние. Когато ние се кръстим със Святия Дух, ние реално преминаваме всеки път през тази завеса, когато отиваме в молитва до Бога. Това, че тя е раздрана, не показва, че тя не е там. Просто тя не дава достъп. Защото Христос е все още цар и Господ. Но просто достъпът до Бога е свободен. Раздраната завеса от своя страна слага край на стария ред и началото на новия. Юдейският храмов ред зависеше от тази завеса. Тя беше граница за достъп. И всеки един знаеше, че няма правото да премине оттатъка. И затова, когато Исус пледираше за себе си, че е Божий син, те не го разбираха. Защото по-човешки беше невъзможно
човека да отиде до Бога. Но Христос иска да покаже един друг път, едно ново начало, че всеки от нас, чрез неговата кръв, която Той принесе в жертва за греха ни, ние имаме достъп до Бога. Обаче въпросът е следния: какво правим, когато отидем до Бога? Това е много интересен въпрос. Добре, имаме достъп. Отиваме до Бог Отец. И какво правим? Искаме, молим ли се? Опознаваме ли го? Какво правим с това присъствие? Ние всички знаем, че имаме достъп до Бога и това е така. Но какво правим, когато отидем до Отец? В какво се превръщат нашите взаимоотношения? Благодарим, молим се, искаме, казваме, използване. Тоест всичко това, което Бог Отец иска от нас, ние трябва да бъдем готови да го приемем. Защото отиваме при Бога не е само да искаме от Него. Имах една препратка, правя към стара проповед, не като спешен номер. Когато имаме нужда от Бога, дигаме: Господи, болен съм, изцелявай. Но Божието присъствие в нас е преди всичко да изпълним Неговата воля. Христос казва себе си: аз дойдох да изпълня волята на Отца. Колко повече ние трябва да правим същото, да изпълним волята на Отца. Така че, отивайки при Бога, ние трябва да отиваме с ясната идея и представа, че Бог ще използва нас, а не ние Бога. Обаче се получава така, че често пъти ние експлоатираме Бога. И понеже Той е милостив, търпи. Обаче казва: работа трябва да се свърши. И ние експлоатираме Бога постоянно в нашите нужди, които често пъти не са обвързани с Неговата воля. Но Христос ни дава пример и казва: Бог Отец не е за подиграване. Или правиш това, което Той ти казва и те води, или просто нещата няма да се случат. Следователно, разделението на завета означава край на Стария завет, край на стария начин, чрез жертва, чрез приноси, чрез овни. Казва, че Христос взе всичко това върху себе си и даде едно ново начало. И това е чрез Святия Дух. Разделената завеса, разбира се, има и друго измерение. Често пъти завеси в живота ни са страх, вина, срам, неверие. Дявол иска да спуска завеси пред нас, с които ние да нямаме достъп до Бога. И когато човек се греши, първото нещо, което се получава, поне аз по себе си съм го съдил, когато се греша, колко ми е трудно да мина през завесата. Просто понеже самия грях те изобличава и ти се чувстваш, че си мръсен. Някак си трябва да се насилиш да отидеш при Бога и да минеш през тази завеса. И колкото повече дявол те държи в греха, толкова повече ти нямаш силата да преминеш през тази завеса. Затова ни се казва, че покаянието е важно. Защото покаянието е преминаването през тази завеса. Но дявол иска да държи тези завеси. В страх, в вина, в срам, в неверие, в неща, които той иска да ни вкара, за да може завесата да продължава да стои. И ние имаме достъп до Бога, да, така е, но достъпа се насилва да преминем през него. Понякога ние не искаме да минем, защото греховете не изобличават и дяволът ти казва: Бог няма да ти приеме. Няма смисъл да минаваш. Ти си грешен, ти си мръсен, умърси се, завесата няма да се мръдне. Обаче не казва, сам Бог е раздрал горе надолу и сам Бог ти осигури този достъп. И дявол, разбира се, знае, че ако ходим в Христовата светлина, няма в какво да се спънем. Затова той иска да ходим в тази тъмнина. С една дума Бог ни казва: няма нужда ние да се опитаме да скъсаме или да заслужим, или да достигаме достъпа до Бога. Бог разбира, че е непосилно за човека да скъса тази завеса. Затова той казва: аз самичък правя достъп до вас, да можете да имате общение с мене. И Евреи 4.16 отново да припомня, ни казва с дразновение. Тоест, като че автор ни насърчава да го правим. Каза: бъдете дразновени, опитайте, вижте, че няма страшно. Давайте сега. Което пък показва до страна колко е трудно на човека да мине през тези неща. Но авторът насърчава и казва: давайте, направете го. В обобщение може да кажем за тази точка,
че грехът е отмахнат, пътят към Бога е отворен и изкуплението на Христос е пълно. И новият завет вече действа чрез кръв, а не чрез закон. Когато Христос умря и завесът се раздра и светилището се отвори, и се показва, че Бог разкри себе си. Разкри себе си. И това е хубавото на Библията. Библията не е мистична книга, която скрива божеството, а напротив. Библията е книга, която разкрива божеството. Бог никога няма за цел да се скрие. В цялата книга от сътворението до откровение, Бог има една единствена цел. Да разкрие себе си чрез тази книга. И когато Бог го направи, единството, което ние трябва да направим, е да търсим този Бог и да го опознаваме. Филип достигна до тази истина и казва: покажи ни Отец и е достатъчно. Тоест, той разбираше необходимостта да познае Бога. И той му каза: мене, виждаш, Отец се познава. Тоест, Христос изяви Бога. Ако ние познаваме и Христос, познаваме и Бог Отец. Ако не познаваме Христос, не познаваме и Бог Отец. И трето ни се казва, че имаше земетресение. Земетресението го четем в Матей 27, 51-52. И земята се потресе, и скалите се разпукаха, и гробовете се отвориха, и много тела на починали свети бяха възкресени. Първо, това е реакция на творението към смъртта на Създателя. В целият разказ на тази страстна седмица, според Матей, земетресението е Божий знак. То не е някакво природно действие или случайност. Със самата смърт на Христос казва, че веднага в момента, в който той умря, стана земетресение. И нещо повече. Скалите се разпукаха и гробовете се отвориха. И след неговото възкресение възкръснаха много от светиите. Това е предшественик на Христовото възкресение 3 дена по-късно. И самото разпукване на скалите показва, че самият Бог разтърсва из основи земята. Защо? Защото иска да отсее това, което е временно, и да остане това, което е вечно. Това не е, както се казва, някакво обикновено природно явление, което просто не е случило се тогава. Но ни се казва, че тази промяна и това земетресение беше толкова осъзаемо, че цялата земя се разтреси и скалите се разпукаха. Тоест това не е просто някакъв трус, който се случи. И ни се казва, че когато Христос умря, в Римляни 8:20 апостол Павел пише следното: всичкото създание стене и се мъчат до сега. Христос разчупи оковите на тези неща. Тоест, ако кажем, че в Стария завет Бога е определен като канара, като скала силник на Израел, то Христос, който е канарата, разчупва онези канари, които не са такива. Се опитам така да ви го обясня. Всеки човек има и канара, на която уповава. Пари, слава, разни неща. Това е канара. Той се чувства сигурен в нея. Това означава канарата. Но когато Христос умря, той каза, че всички онези канари, които не са канари и сме уповавали, те се щупят и твоето упование в тях няма да го има. Всеки един човек има необходимостта и нуждата да се хване за нещо твърдо, което да му дава усещане за сигурност. Но Библията казва, че ако Христос е нашата канара, то тогава няма да има опасност тази канара да се разчупи. И се казва, че Неговото царство трае до века. Но всички останали канари, които хората са изградили около себе си, като сигурност, казват, че се разпукат, ще се щупят. И това, в което ти си бил сигурен, изведнъж ще отпадне. Затова Исус казва: не събирайте съкровища на земята. Защото тези съкровища, ядейки молец и крадец ги краде. Но събирайте съкровища за небето, където никой не може да ги ограби. Защото в Христос истинската канара е невъзможно да бъде щупена и разбита. Така че това, което направи Христос със смъртта си, това земетресение, е първо да покаже, че основата, която ние сме си изградили като сигурни неща, е толкова несигурно,
че ако ти ги градиш на пари, на слама и на дърва, ти просто ще видиш в един момент, че това няма да устои. Земетресението трябва да ни накара да се замислим на каква основа стоим. Това, че ние вярваме в Христос е добре, но често пъти, въпреки вярата в Бога, ние се заобикаляме с малки канарички. За всеки случай. За всеки случай. Ако все пак Бога е след или пък не може да го направи, аз да имам една канара, която да ми дава привидна сигурност. И Бог разкързва тези скали. Казва, аз искам да има само една скала, само една канара и това е Христос. И това ни се казва в Йоан 1.3, че с когото всичко стана, че с Христос той разби всичко. Тоест той има властта да създава и да отнема. Понеже е гранчар. И каза, гранчар има свободата да прави съд за почна и за непочна употреба. Той има властта да дава живот и да отнема. И понеже Христос има това право, ние по никакъв начин не можем да накараме той да промени своето мнение. Защото Божието мнение не се променя. Бог е казал, онзи, който вярва в мене е спасен, онзи, който не вярва е вече осъден, защото не е повярвал в онзи, който ме е пратил. Тоест при Бога няма средно положение. Или правиш дървото с добър плод, или плодът е лош и се отсича и се хвърля. И понякога Бог имаме чувство, че избира, но той не избира. Бог няма любимци в смисъла на любимци, а за него всички, които вярват в него, са любимци. Бог обича всички, така е, но Бог не може на сила да вкара любовта си и почита си към него. Земетресението като знак на Божието присъствие и съд. В Стария завет земетресенията често пъти съпровождат Божието явяване или неговия съд. В Синайската планина, Изход 19-18 четем, когато Бог слезе на Синайската планина, се казва и цялата планина силно се тресеше. После в 3 царя 19-11 при пророк Илия, и ето Господ мина и след вятъра земетресение. В пророците четем, че земетресението е символ на Божието разклащане на народите. Тоест земетресенията, които описа Библията, не са само физически. Земетресението, духовното земетресение е символа на това Бог да отсее онова, което е временно и да остави онова, което е вечно. Самите ние се нуждаем от земетресение в живота ни. Когато Бог допуска да има земетресение в нашия живот, Той не го прави, за да ни осъди. Той го прави, за да ни покаже онези неща, които са временни, на които ние се уповаваме. И Той просто иска да покаже, че тези неща, които ти се уповавал, при едно малко земетресение и те веднага падат. Обаче това, което остава, е вечното небесно царство. Ето това иска Бог да покаже с тези земетресения. Че онова, което е временно, което не носи полза, рано или късно Бог, като разклати за втори път земята през своето идване, всичко ще се разпадне. Но само Неговото царство ще остане непокътнато. На Голгота земетресението не е акт на разрушение, а знак на съд и обновляване на всичко. Това го разбира като ситото. Ние обичаме да казваме, че ситото се върви. Ситото какво представлява? Движението на земята, което има земетресение. И онова, което е нестабилно, то пада, но само онова, което е в Бога, то остава. И така и в църквите. Когато ние говорим за разцепление, разцеплението не е нищо повече или по-малкото от едно земетресение, което Бог кара в църквите, за да се види кой е истински християнин и кой не е. Кой при най-малкото гонение отстъпва и се предава и кой остава верен. Тоест гоненията са един вид земетресение в живота на вярващия, който ще покаже дали ти уповаваш на Бога или си разчитал него само в нужда и когато дойдат притесненията и гоненията, има една притча за семената, ние веднага оставим Бога и спасяваме своите кожи. След това се казва, че скалите се разпукаха. Разчупването на твърдите сърца. Матей отбелязва не просто едно земетресение, а че скалите се разпукаха. И Бог има едно свойство, и това свойство е да разчупва каменни сърца. В Езекил 36:26 казва:
И ще взема вашето каменно сърце и ще го заменя с плътско, с добро сърце. Тоест, преобразът на земетресението е разчупването на сърцата на децата към бащите. Това, което Бог направи с земетресението, е да напомни на човека колко е временен и колко много се нуждае от връзка с Бога. Всички ние сме били с такива каменни сърца. И понякога Бог е поставил земетресение в живота ни, за да разберем, че без Него е невъзможно да се справим с дадена ситуация. Било то болест, смърт, било то утеснение, било то финанси. Бог иска да ни покаже, че когато сърцето е каменно, то не може да се свърже с Бога, защото Бог не може да го използва. Но когато казва той в Езекил, смени каменното с плътско сърце и стане меко, вече Бог може да работи с него. И Христос казва се, когато умря, разчупи тези канари. Така че ви насърчавам, когато идват земетресения в животите ни, да не го приеме като Божие осъждение, а да го приеме като нещо, което Бог иска да премахне от нас, което си мислим, че то ни държи, и ситото да се върви. Бог разклаща онези неща, които ни стоят. Искат да изяви чистото слово, че само небесното царство е непоклатимо. Апостол Павел ни казва, че нас ни чака едно царство, което е царство непоклатимо, неразрушимо, което не се влияе от тази земя и от нищо друго. Тоест, ако искаме земетресенията, които Бог праща в живота ни, да устояват, ние трябва да уповаваме на правилното нещо. И ние виждаме какво става в света. Когато една къща е съградена на място, където няма как да оцеля след земетресение и тя пада, виждаме как други къщи, които са построени на добра основа, изградени правилно, устояват. Една от най-прословутите нации, която издържа земетресение, е Япония. Защо? Защото начинът, по който те строят, основата и самото здание така е проектирано, че и най-голямото земетресение да не повлияе на тази сграда и тя да не падне. И това е много добър пример как ние изграждаме нашия духовен дом. Ако го изграждаме по този начин, то духовна 9 по Рихтер да дойде, няма да събори нашия духовен дом. Но когато ние градим без умисъл, както става сега с тези реки и порои, виждаме заваля дъжд и всичко падна, защото ние сме с умисъл. И ако ние градим християнски си живот без умисъл и без ясна идея за бъдещето, когато дойдат наводненията, реките придойдат, ние виждаме какво става в физическия свят. Всичко пада. Затова Христос ни напомни, че ще идват земетресения, но ние трябва да сме уповали на Бога, за да може това земетресение да не ни повлияе. Евреи 2.14 ни казва: той унищожи онзи, който има власт на смъртта. Това е следващото нещо, което се случи. До тогава дявол имаше власт. Но когато Христос умря на кръста и възкръсна, като той отне тази власт от него. И вече дявол няма властта да ни държи в смъртта. Защо? Защото Христос е праведен и чрез него ние сме праведни. Това е страхотно обещание. Това мотивира, това ти дава усещане, че ако ти правиш правилното с Бога, обхождаш се правилно, смъртта няма власт и ние ще бъдем съвъзкресени с него. Земетресението на Голгота обаче е само първият трус. Има още един. И това е при второто идване на Христос. Тогава отново се казва, че цялата земя така ще бъде разтъсана, че планините ще се снишат, а низините ще се издигнат. Тоест Бог отново ще преобрази земята. И онова, което си мисли, че стои високо против Бога, ще падне, а онова, което е ниско, ще се издигне. Това е също преобраз на духовния човек. Онзи, който си мисли, че стои, каза словото, да внимава да не падне. Защо? Защото ако ти си мислиш, че стоиш високо против Бога, а ние знаем, че никоя крепост издигната високо против Бог няма да устои, трябва да внимаваме какво издигаме вътре в нас, какви крепости издигаме. Дали понякога крепости, които издигаме, са против Бога, а не са за Бога. И Бог казва, още един път ще разтърся в земята. Нещо повече. Казва и небето.
Бог казва в Евреи, ще има земетресение на небето и на земята и казва, небесните светила ще се размърдат, защото цялото творение в последния ден ще мине едно голямо сътресение. И казва, слънцето ще потъмнее, луната ще се скрие, звездите. Всичко това показва, че Бог още един път ще разтресе цялата земя, за да покаже, че онова, което не е стояло на канарата Христос, ще падне и ще бъде осъдено. Ако ние искаме да оцелеем след 10 по Рихтер, начинът е да уповаем на Христос, да изградим живота си на канарата Христос. Всичко останало ще падне. Да, нашето християнство по базата на тези критерии има степени. Понякога ние издържаме първа степен, втора, трета, четвърта, но колкото повече идват отесненията и гоненията, толкова повече тази степен на мързията расте. И ние се искаме да укрепим в вяра, за да може да понесем и най-голямата степен, която Бог има за земята. Така че земетресението е не просто физически, то е богословски акт на преместване. Старият завет, старите приноси, старото творение се разклаща, за да дойде нещо ново. И Библията ни казва, че с Христос Бог започна нещо ново. Защо нещо ново? Защото цялата концепция на Библията, цялата идея на опрощението се промени. И то не че се е променило изцяло, пак че чрез Христос отиваха в Святая Светих. Но вече няма нужда от храм. Самия Бог осветява всички нас. И Евреи 12:28 е може би най-чистия стих. Затова казва автора, като приеме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни. Вижте, той казва, има едно царство, което е непоклатимо, което никога при никакви обстоятелства няма да се поклати. И ако вие, казва, го приемете, трябва да го правите с благодарност. Да благодарим на Бога за това царство. Когато Бог разплаща земята, обаче, той ни казва, че онези, които са в ръката му, те няма да бъдат засегнати от тези неща. И ние днес все повече ставаме свидетели на тази разруха, политическа, икономическа, социална. Хората все повече изпитват страх от неизвестното и от бъдещето. И целият този страх се уповава само в една точка. Липса на доверие в Бога. Не може един човек, който казва, аз съм в Божията ръка, да се притеснява за утре. Притеснението е висша форма на недоверие спрямо Бога. Ако Бог е казал и обещал, той ще го направи. Обаче дявол иска да вкара несигурност, да напуснеш ръката на Бога. Истина ли каза Бог, че ако си в ръката му, няма да те повлияе? Разбирате ли как дявол излъгва? Ето сега идва еврото. Масово хората са изплашени. Защо са изплашени? Защото има несигурност. Нещо, което те не го познават. Идва нещо, което не знаят как да отговорят и това ги плаши. Но Христос ни казва, че тези неща трябва да станат. И ако в духа ние очакваме сътресение, очакваме гонение, защо тогава се очудваме, когато дойдат и тези неща? Библията ни казва, през много страдания и мъки трябва да видим в царството. Защо тогава, като дойдат отеснение, казва, отеснение. Или го очакваш, или не го очакваш. А ние го очакваме. Знаете, всеки момент в тези сътресения ще дойдат. Така че упованието на Бога включва не само бъдещи неща, но и земни. Аз, примерно, не се притеснявам. Ако Христос е мой снабдител, ще снабдява ли? Ще снабдява. Скъсила се ръката Господа да благославя. Не се е скъсила. Тоест без значение какво ще се случи в света. Политици, икономики, Бог стои на трона. И това е най-важното. Бог никой няма да направи така света да повлияе на вярващия. Бог ще го изведе от тази ситуация, ако ще и по този начин, само да покаже, че онези, които са в него, са на сигурно място. А кризи ще идват те първа. Защото за да се изяви Христа, светът трябва така да се разтресе, че да достигне до положение, в което да бъде толкова разделен, че Антихриста да го обедини. И ние виждаме, ако усетите какво става в света, особено в Европа и в Америка, ще видите криза на лидери. Правителства все по-малко имат единство. Тоест те са разцепени на малки лагери
И все по-малко правителства имат влияние върху тези неща. И в момента, в който Европа и света изцяло се разпадне, понеже човека търси лидери, антихриста ще се изяви. И понеже хората не търсят Бога, а търсят човеци, те ще повярват на него. Той ще каже, аз ще обединя, аз ще опая света. Обаче ние, които знаем, че това е фалшиво, уповаваме на Бога. Така че ви насърчавам с това, нещата ще стават все по-зле от сега нататък. Те няма да се оправят, защото Бог така е начертал. Ще имат неща, които Бог е казал едно от пророчествата, земетресения. И тези земетресения са физически и духовни. Бог ще продължава да разтърсва земята. И то заради нас. За да е сигурен, че ако сме се уповали на канара, която не е канара, тя ще се разчупи и ние отново ще се върнем в правия път. Така че тези три знамения, които се случиха по време на Христовата смърт, не са просто част от разказа за Христос и неговата смърт. Те показват дълбокия замисъл на Бога за промяна на целия свят. И тази промяна е толкова дълбока и толкова голяма, че ние даже не осъзнаваме важността на тези неща. Без Бога в живота ни е тъмнина и това е така. Затова, когато ние благовестваме, някакси казваме, че разпръскваме Христовата светлина. Тоест ти показваш светлина, която до тогава е нямало там. Но дали този човек ще приеме светлина или не, е друг въпрос. След това ни се казва, че Бог разтърсва. Това ми харесва. Бог разтърсва. Това е като някой човек, който спа в паника и ти го фащаш за рамето, го разтърсва и кажеш, шамари му биш само да се опомни. Тоест така паника е спаднал, че не знае къде се намира. И ти го разтърсваш, да се осъзнае. Така го прави и Бог. Разтърсвате и казва, човече, осъзнай за какво правиш. Градиш на материали, които са трайни, които не са вечни и които в един момент ще паднат. Имаше един такъв човек и това е блудният син. Той си мисли, че може да гради на пари, на приятели, на богатство, живот, слава. Но когато Бог го разтърси и парите свършиха, Библията казва и като разсъди, казва, дори слугите при баща ми се хранят по-добре. Ето е това разсъждане означава, че Бог разтърсва, за да разсъдиш кое е важното и кое не е. Така че когато дойдат такива сътресения, нека да ги приемем с радост, че това е любовта на Бога, която ни припомня кое е важното за нас и кое не е. И пак ви казвам, понякога ние без да искаме, естествено изграждаме канари, на които уповаваме. Но просто Бог търпи до някъде, докато тази канара не е станала по-висока от Бога. А знаем, че всичко, което е наравно или по-високо от Бога, е идолопоклонство. Тоест Бог казва, не може крепости да има по-високи от Него. Бог събаря тези крепости вътре в нас. Светлината на Христовата любов в нас прогонва греха. Въпросът е, че ние понякога самоволно влизаме в тази тъмнина, защото обичаме да грешим. Но идеята на Христос и на Бога е, че всеки път, когато се грешим, неволно разбира се, имаме начин да се върнем обратно в пътя. И знаете ли как го представям? Когато излезам от Христос, по някаква причина, аз виждам къде свети Христос и пътеката. И ти може да се върнеш там. Дори Христос да не осветява нашия път, той осветява пътят на някой друг. И ти го виждаш и може да се върнеш там. Тоест това е един път, който е осветен и ти го виждаш и всеки момент може да се върнеш там. Ако и нямаше тази светлина, всички ние чак да се лутаме и нямаше как да намерим пътя. Христовото Слово, Библията и в частност Новия Завет е този път, който е осветен. И когато си в нужда, ти можеш да се свърнеш към този път и да влезеш в благодата на нашия Господ. Нека Бог ни благослови. Три неща. Семпли, вид, но носи духовни неща в себе си. Завесата, този достъп, който ние все по-рядко използваме. И все по-рядко по правилния начин. Защото достъп до Бога не е просто да имаш там един достъп, да знаеш, че го имаш и когато ти потрябва. Това е
всекидневен достъп до Бога. Така както се храним сутрин, обед и вечер и тялото се нуждае от храна, така и ние се нуждаем всеки да имаме достъп до Бога и да отиваме да черпим от Него сили. И аз не мога да се представя един християнин, говорим за посветен християнин, който знае какво става въпрос, да няма нужда да отива до Бога. Ако ти нямаш нужда от Бог Отец, как ще оцелеш? Обаче дяволът ти казва, можеш, не се пресняй. Аз ще дам това, което и той може. Всичките царства. Няма проблем, ще дам каквото ти трябва, ела и ми се поклони. Но това, което дявол не може да даде тази сигурност в ръката на Отец. Исус казва, няма по-голям от Отец ми, който ви държи в ръката си. И никой не може да ви грабне от тази ръка. Тази канара, която е сам Бог Отец, е непоклатима, недразрушима и през каквито се търсения, къде минава църквата и християнина, той е на сигурно място, докато е с Бога. Това не означава, че непременно си в ръката на Бога. Това е само когато ти ходиш с Бога. Но колкото до Бога, той вече е направил всичко възможно, чрез завесата ти да имаш достъп до Него. А колкото до нас, дали го използваме и този достъп или не, е наш избор, който ние вземаме решение всеки ден. Така че понякога ние се ограничаваме само до Христос, като забравяме, че Христос не е само цел, а той е достъп до Бог Отец. И аз съм споделил, има все още едно такова влечение, only Jesus, само Исус. Ма къде остава Бог Отец? Защото в крайна на краища идеята на Христос е да ни помири с Бога. И втората цел е Бог Отец да ни усинови, да ставим деца на Бога. Вижте, ние не ставаме деца на Исус. Напротив, ние ставаме събратя с Него. Ставаме сънаследници с Него. И някак си, като че ли Бог го отделяме от Христос. Като че ли Той е някакъв независим и Бог не прави нещата, само Исус ги прави. Но Библията ни казва, че чрез Христос имаме достъп до Бог Отец. До твоя баща. Исус не ти е баща. И някой, ако казва, Отче Исус е неправилно. Отец е само един. И това е Яхве. Христос го изяви и чрез него има достъп. Правилното богословие води до правилни резултати. Неправилното богословие води до неправилни резултати. Не можеш да изискаш от Исус неща, които само Отец може да ги даде, и не можеш да отидеш до Отец, ако не минеш през Исус. Тоест те са взаимозаменяеми, но и някак си отделни. И това е трудно богословие. Трудно е човека да разбере действието на Троицата. Как така, хем е така и хем е така. Но ние, които имаме светлината, трябва да имаме тези знания и когато разговаряме, когато споделяме на хората, да не се ограничаваме само до Исус. Защото целта е да станем Божи чета. Такива сме. Но чрез Христос. Исус ни казва, че ние имаме достъп до Бог чрез Него и че Бог Отец е този, който прави нещата. Така че при благословяване тези неща, се търсения ще идват, не се плашите от земетърсенията. Напротив, благодарите на Бога за тях. Защото по този начин Бог иска да ни покаже на каква канара стоим. Ако Христос е канарата, ние чрез него имаме всеки ден достъп до Бога и Бог да се извърши съвършено делото в нас. Ако не, когато Бог разклаща, един ден ще падне всичко и нищо, което си мислим, че стои, няма да стои. Слама, имоти, пари, богатство, всичко това се каже, че изгори и няма да стои пред Божия съд. Нека Бог да ни благослови. Татко, благодарим ти за това, че ние имаме всеки дневен достъп, ежеминутен достъп до Твоето присъствие и това, с което благославям църквата и което се моля за Тебе тази сутрин е, нека когато пристъпваме с дързновение пред трона на благодата, да търсим първо Твоята воля, да търсим първо Твоето царство и тогава от нашите нужди, защото ти знаеш от какво се нуждаем още преди сме поискали. Но нека да се заявява Твоята воля за живота ни в нас и за това, за което сме били и призвани от Тебе, за това, в което Ти искаш да ни използваш. Нека първо там да се насочим. Нека да не търсим първо своето, а да търсим Твоето Господи, Твоето царство и Твоята правда. И Ти благодаря, че Ти си обещал, че след това всичко останало потребно за живота и благочестието,
ти ще го събдиш. Благодарим ти, че така ще направиш за Твоя слава и за наша радост. Амин. Нека Бог да я благослови. И аз ви благославям със здраве,